Ето маслинка. Ням. Ето. Кисело ли? Харесва ли? Ще ми заеш ръката. Хайде. Много ли интересно? Идеш ли? Хайде. Не искаш ли още? Аз искам още. Не цялата. Как е? Вкусно ли? Да. Да. Тата, като го взям, цялото ми е сладко. Много голямо парче е. Да, дай си ми го тук половина. Или ще го изядеш. Тате, Вкусно ли? като изядах почти цялото и ми стана сладко. Ти да видиш. Я кажи ти какво едеш в момента. Телешко, С още какво? манго и тик-так и маслини. Телешко месо с манго, тик-так и маслини. Уникална И комбинация. макарон! Макарона за десерт. Не, ето почна го. Айде, чао.